Йов беше добър човек, богобоязлив, богат, имаше дом, семейство, стада, уважение и беше благословен от Бога. Но в един ден всичко рухна. Един слуга пристигна. Сави ограбиха стадата. Втори, огън падна от небето и изпепели овцете. Трети, халдейци нападнаха камилите. Четвърти, къщата се срути, децата ти загинаха. А Йов падна на земята и каза: гол излязох от утробата на майка си и гол ще се върна. Господ даде, Господ взе. Да бъде благословено името на Господа. Но страданието не спря. Тялото му се покри с гнойни рани. Жената му рече: прокълни Бога и умри. А той отвърна: ще приемем ли доброто от Бога, а злото не? Приятелите му дойдоха, но вместо утеха го обвиниха. Сигурно си съгрешил. Но Йов знаеше, не страда заради вина. В крайна сметка, Бог проговори от бурята, не обясни всичко, но му показа величието си. Йов се смири. И Бог го възстанови. Даде му двойно повече от преди. И още 10 деца. Истинската вяра не казва: Бог ме обича, защото ми дава. Ще го обичам, дори когато ми вземе всичко. И точно такава беше вярата на Йов.